ли на BBR TV? Аз съм Мария и отново ще ви запознаем с една приятна и бърза рецепта. За целта в днешния ден гостуваме на Таня. Нека тя да ви запознае с подробностите по приготвянето на ястието. Здравей, Мими! Добре дошла в моя дом. За мен е удоволствие. Ами, какво ще направя? Аз по принцип не обичам да готвя, да се призная. И в този днешен така слънчев ден не бих искала да си загубя времето в готвене. И правилно, да. Затова ще направя една много бърза и любима на мен рецепта. Пилешко филе с кашкавал, топено сирене и сметана. Изобщо не е здравословно, но става за 15 минутки и много бързо и естествено много вкусно. И аз се надявам, че нашите зрители ще бъдат доволни от бързото ястие. Естествено. Още повече пилешко месо всеки обича, предполагам. И така да започвам. И аз като една добра домакиня, в кавички, съм си приготвила една пристилка. Естествено да не се изцапам. Какво ни е необходимо за приготвянето на пилешко с кашкавал и топено сирене? Ами пилешко филе. Настъргам кашкавал. Рецептата е много бърза и лесна. Когато в фонда не разполагаме с много време, колкото и да обичаме да готвим, трябва бързо да се справяме. Една кутийка топено сирене и сметана. Използвам сингъл сметана, за да не е много. Какво ни е необходимо? Пилешко филе. Какво количество, Таня? Ами, зависи от семейството. Да. Например, 300 грама. Да, 300 грама са достатъчни за мен и дъщеря ми. Добре. Затова това е около 300 грама пилешко филе, 100-150 грама кашкавал. Настъргам кашкавал. Слагам една кутийка топено сирене. Сметана, но не цяла. Една четвърт, т.е. не, 3/4 от сметаната. Черен пипер и сол и зехтин или олио, някаква мазнина. Нарязваме пилешкото филенце на малки хапки. Обкусяваме с малко сол и черен пипер. Слагаме малко мазнина в тиганче или в тенджерка. А можеш ли да уточниш примерно 4-5 супени лъжици или половин кафяна чашка, да дадем някаква мярка на... Много малко, може би 3-4 лъжици. Супени лъжици, мазнина. Защото ако сложим повече, сметаната е мазна, продуктите са мазни, кашкавала, топеното сирене, затова слагаме около 3 супени лъжици мазнина. Мазнината ни е готова. Поставяме пилешкото месо да се запърше. Само да добавя на вземето гриби, защото месо е много крехко и не е необходимо да се запържва на силен огън. Това намали огъня. Да?
месото вече е готово. Както казахме, пиречето е много крепко и не е необходимо много да се много време за приготвяне. Добавяме кашкавала, търпения кашкавал. И също така добавяме и топеното сирене. Много е аромат. И става и вкусно. И става просто за 10 минути. Когато се разтопи топеното сирене, прибавяме и сметаната. Оставяме го 2-3 минутки. Просто да се сгъсти. Ястието ни е готово. Да ни е сладко. Да ни е сладко. Скъпи дами, надявам се, че сме ви били полезни с тази бърза, лесна и много вкусна рецепта. Пожелавам ви да сте здрави и до нови срещи. Не забравяйте да ни потърсите на имейла, изписан по-долу. С удоволствие ще гостуваме на всеки един от вас, който ни покани в домът си с интересна рецепта. More time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call, become an independent Avon representative and be part of our team. Thank you.
представим ви новата ни рубрика, която е Стъпка по стъпка. Тук сме на гости на Валерия от фирмата Good Start Accountancy. Тя ще ни помогне да разберем някои от нещата, които вълнуват повечето от новодошлите българи в Великобритания и дори тези, които са вече тук. Здравей, Валерия! Здравейте! Благодаря за това, че ни отделихте време и да ни помогнете с тази полезна информация, защото информацията е Великобритания пари. Хората трябва да го осъзнаят и да не си губят времето, да намират правилните пътеки, за да се устроят, за да намерят работа и да живеят добре в Великобритания. От нова година ти от доста време се занимаваш с такива неща. Има ли разлика от нова година? Промениха ли се броя на хората, които идват, проблемите, които ги вълнуват? По принцип започнаха да идват много хора, обаче не чак толкова, колкото се очакваше. И да, джоб центровете са малко сега заети, но абсолютно нормално, както си примерно 2008-2009, хората все пак се чакат нещо на иншуранса до 4 седмици и така нататък. Да. Но не видях много, така да кажа, радост в хората да от self-employed да минават като employed директно, което са може би малко 10%. Да, то за да миниш от едното към другото, ти трябва да имаш някакви документи, трябва да имаш някакви квалификации, добър английски. И не е лесно, дори англичани в момента са има, които не могат да намерят работа, но пък self-employed, да бъдеш self-employed не е трудно, в смисъл не е толкова лошо, има си и преимущества. И винаги си има преимущества, защото аз винаги съм си била self-employed и ти си хазаин сам на себе си, ти си директор сам на себе си и нали, решиш да си изкараш хубави пари, винаги си добре дошъл. Иначе някои хора не много обичат да работят на някой. Или обаче проблема сега в employment-а не си показват достатъчно цялата заплата. Примерно от 300 паунда си показват, значи 150 паунда. Никакви осигуровки не заплащат. А ти знаеш, че прекрасно, че помощите, които на хората се надяват, са въз основа на National Insurance Contribution. Значи има хора, които не си плащат и National Insurance номер. Смисъл... Ами, какво става сега? Водят са под 9000 или да, колко паунда? Да, те се водят, точно това е, значи те дори се водят на 16 часа. На 16 часа те нити взимат нито National Insurance Contribution, нито никакви данъци. И съответно ти работиш, нали, официално, така се каже, 5000 паунда, ти си изкарваш 10. И всичко пак върви от сивата економика и... Добре, значи ако човек иска да оставя Великобритания за по-дълго време и да някога и старините да си прикара тук, както се казва, и дори в България да отиде, в смисъл, като цяло има плюсове да си плащаш този National Insurance номер? Винаги има, да, зависи какво целят хората. Ако решиш да си оставаш тук и да се пенсионираш тук, винаги е по-добре да си плащаш National Insurance. Но ако човек дойде за година, две период максимум, винаги може да се вземат тези осигуровки да се прехвърлят в България със сертификат Е104. Няма значи нищо не се губи. Ти нищо не си губиш, защото това ти е стажа. Това е една хубава полезна информация, която научавам. Значи човек, но има много счетоводители, които казват, о, няма значение, защо да даваш евентуално 130 паунда на година. Та, значи тези 130 паунда, които човек ги спестява в година, след години, когато всеки се надява, ще дойде време пенсия, той ще съжалява за това, тъй че да. И не са и чак толкова много парите, които трябва да отделяш на седмица. В момента колко е парите, които трябва да се плащат? Те са 132 паунда на година. Значи, като градиш на седмица по 2 паунда е нещо, което това е съвет за всички. Просто тези осигуровки плащайте си ги. Няма да съжалявате някой ден, когато дойде време да мислите за пенсия. Това за employment-а, както казахме, self-employment-а, просто хората трябва да преценят кое ги устройва, но като цяло employment-а има плюсове, като повечето работата като строители или чистач. Това означава, че инструментите, които ще си купат, част от тях и материали, всичко това е лесно да го клеймват. Другия плюс, който аз знам за себе си, че много от нас обичат да се прибират лятото за по 4 седмици, 5-6. Ако си имплой, това няма как да стане, тъй като дават и 20 дни, даже някои места имаш и компании ти казват, нямаш право повече от 2 седмици, една след друга да си вземеш. Тъй, че имплоймата, въпреки че ние разрешаваме да работим към self-employ, като employee, self-employmата си е един добър избор. А тези, които идват и им предстои как сега, какъв съвет би им дала за да започна, смисъл, първите стъпки, които биха направили за да си отворят фирма, ти правиш това, помагаш на хората, сигурно си чува и за други хора, които може да се наричат колеги, даже не бихме ги нарекли колеги, които взимат пари, обещават неща, дори понякога с някой, който идва тук, гледа да спести максимално, да даде най-ефтиното и после, сигурно знаеш за случай, когато излиза това по-скъпо.
Ами въпросът е, че винаги, когато някой сериозен човек иска да дойде тук с сериозни намерения, по-добре да се намери и сериозна компания, която да може да го представлява. Да. Ако идвате в някоя компания или някоя счетоводна контора, все пак да се огледат поне, да видят дали има сертификати, откъде, от кога работи тази фирма. Могат да помолят, примерно, да питат за референции, дали хората са готови или са доволни от счетоводните и други консултантски услуги. Да. Защото, примерно, сега какво се случи, помогнаха на една българка в банката, защото тя не можеше да се разбере, защото не говори английски. Моя приятелка беше до нас, но тя дори носеше визитната картичка с нея си, защото винаги е била доволна за 10 години, е доволна от моите услуги и тя просто даде картичката на госпожата и казва, аз съм доволна от нея, ако искате не. Да. Но това няма как да стане евентуално, както ти казваш, някой Жоро на паркинга подписва някакви документи в колата, никой да не го види и така нататък, нали. Взима си паричките в джоба, няма фактури, не можеш да докажеш, че той е нещо. И не знаеш къде да го потърсиш, ако няма офис, ако няма смисъл. Така, примерно вашата компания, имате си офис, имате и уебсайт, има информацията, която не някой не е от вчера, просто хората трябва да се пазят от това, защото има доста счетоводители. Направо аз като чуя тази счетоводителка, всеки втори, трети счетоводител става. Да, счетоводителите растат тук в Англия като гъби. Да, и точно за това е въпросът. Винаги трябва да си погледнете въз основа на данъчна декларация или данъчна регистрация или винаги може да се намери информация за определена фирма или self-employed. А другото, което когато работиш с счетоводител, ти си даваш твоята лична информация. Това е много важно, което трябва да се спомене, като някой може да злоупотреби с нея. Тъй, че да. Това трябва да внимава всеки един, който се свързва с човек. Просто ако си дадеш информацията и ще някой да злоупотреби, ти после може да имаш проблеми, които няма въобще лесно да се оправят. Нито в банки да си отвориш сметки, нито заеми. Въобще и полиция може да ти търсят. Абсолютно, да. Ние затова, примерно, имахме случаи, които просто не даваме информация от съпруг на съпруга, да. Защото това все пак лична конфиденциална информация. Ако те искат евентуално да си споделят тяхната данъчна декларация вкъщи, заповядайте, но аз не давам никаква информация. Това е правилно, да. По същия начин, когато ние се обаждаме, примерно, в данъчната служба, те искат да говорят с клиентите. Ако аз, примерно, не мога да... Нали, хората казват, аз не говоря английски, моля те, обади се вместо мен. Няма как да лъжа. Аз ще си изгубя лиценза да работя това нещо. Значи, има си и правила. Аз съм преводач, ти отговаряш, хората те слушат и после евентуално аз превеждам. Да, но някой да проведе целият разговор. Ако някой ви обещава, че свърши всичко от ваше име, просто трябва да имате едно лумче. Това е измама, второ това е нелегално. И трето, ви може да се лишите по принцип всички помощи, защото си давате, както ти казваш, лични данни. А тези лични данни, или там, примерно, го кажем, определен Жоро от някъде си, от паркинга или от някъде. Така хората идват и ги наричат, наистина. Защото другото, което някой човек просто трябва да... Просто те не знаят нищо друго. Те виждат този човек на паркинга. Някой го е препоръчал, някъде го е разбрал и да се доверяват на който иде. Или от кафенето. И госпожа Валерия, може ли евентуално да се видиме в кафенето? Аз казвам, не, аз имам офис. Аз имам работни часове. Да. Нали? Хората това нещо не го разбират и после се дават своите данни, после не могат да разберат защо имат глоби. По 3000 паунда могат да имат глоба. Ами защото, примерно, данъчната декларация не е подадена. Или декларирано е нещо по-различно, отколкото... Нали? Другото, което, като каза данъчна декларация, много от хората искат да се вземат максимално, възможно повече данъци, без да са плащали колкото трябва. Също това смятам аз лично, че ако човек престъпи тази граница на разумното, тогава също се очакват разследвания проблеми. Винаги, разбира се. Тя данъчната служба може да работи бавно, обаче не спи. Ще ви намерят дори след 2-3 години. Ако някой ви обещае, че ще ви върне всички данъци и всичко, пак трябва да се замислите какво е вашето положение, дали това звучи разумно, защото трябва да си плащат данъци до някаква степен. Живее се в тази държава, разчита се на... Защото все пак, дори да го кажем и помощите, когато кандидатстваме за помощи, ви трябва да декларирате определена сума. Има и минимум сума, която трябва да се декларира, за да се взимате някакви помощи. Да.
Значи трябва да просто да знаете, че данъците са нещо, което се плаща. И... данъците и осигуровките са винаги нещо много важно в тази държава. Може в България да ни се плащаме 6 лева осигуровките, обаче все пак тук е по-добре да си ги плащате. Би един прекрасен ден, когато решите, че България е вашата държава, ще се задумите там и няма да ходите по чужбина, винаги може да си ги вземете осигуровките и да си пенсионирате там. Да, като в началото споменах, че времето тук е пари, много често и хората, когато отидете в фирма, когато дойдете, ако нямате никой като роднин или приятел, който да отдели време, но дори да имате такива, ако те са заети, няма да могат да ви свържат. Много от хората ще дойдат, ще кажат, аз имам някой познат роднина и роднина тук и ще разбере, че те са заети на работа, нямат възможност да ходят по банки. Тогава ваш избор да намерите една фирма да ви свърши нещата. Не очаквайте, че някой ще направи това безплатно. Всеки си има някакви такси, които трябва да платите. Ако някой ви обеща е много-много по-ефтино, тогава пак може да се замислите дали този човек не цели нещо друго от вас, да младете документите ви, да ви предложи нещо почти безплатно и после да се окаже, че някой друг е кандидатствал за нещо от вас. Това е също, което би трябвало да се пазите. Важно е сега, между другото, хората казват да спомена за тези, които вече работят като self, вече са работили като self-employed и работят като employed сега. Да, които са смената, да. Сега се случва едно такова, че аз съм employed, аз няма да приключвам година. Tax return е данъчна декларация. Не е задължително да плащате, да се връщате данъците, но така се казва данъчната декларация, tax return. Трябва да я направиш независимо просто, дали имаш данъци да се връщат. Въпросът е, че сега си мислят, ако погрешно, аз съм employed и няма да приключвам година. Това е много грешно. Защо? Защото сега, между другото, child benefit, детските надбавки, са въз основа на tax return, който хората декларират своя приход, няма значение от акции, от сдружения или там някакви други неща, self-employed, employment, или имоти в чужбина или тука. Цялата сума, целият инкъм, който трябва да декларира, трябва да се под 50 000 паунда, за да получават детски. Да. Затова винаги трябва да се приключват годините. А хората си мислят, о, аз не работя, аз няма да приключвам. Напротив, ви трябва да се приключите дори нулева или дори 50 лева да сте се спечелили. Ви трябва да декларирате тази сума. Няма да навреди 50 паунда на абсолютно никого, обаче просто сумата трябва да се декларира. Да. За данъчното просто няма как да знае колко вие сте спечелили и един прекрасен ден започва се. Валерия, на мен ми дойде глоба или на мен са ми спрели child benefit, какво да правиме? Еми, това е резултат на... това, което грешките, които някой път си плаща човек скъпо за грешките. Да. А като каза минаването от self-employment към employment, има ли правилния период, месец, когато на годината е най-добре да се направи или няма значение? По всяко време, смисъл да изчака човек да започне сега април месец, началото на новата финансова година. Не, винаги година. Може да се започне employment-а. Дори да. Бизнеса по всяко едно време, решите ли, няма значение. Винаги кога. Съвсем нормално да се... значи, аз днес приключвам тук, отивам в друга фирма, водителят да започва да... на фирмата, на employer-а, започва да ви води от тази дата, когато сте започнали. Ясно. Нещо друго да... посъветваш хората, които им предстои сега, ще гледат хора в България, които искат да дойдат тук, които са направили минимални проучвания или са повярвали на някой друг, който им е казал нещо. Някакъв съвет преди да дойдат като сумата, средствата, също това искаме да посъветваме хората с каква средства, каква сума ще им трябва за начало, нали? То ще трябва и за квартира, и за документи, и за всичко, и ако да смисъл някакъв съвет за това. Ами, зависи сумата, примерно, която могат да съберат винаги колко се може повече, защото когато хората идват с 200 паунда тук, ти прекрасно разбираш, че това е 200 паунда на седмица. Това, с това можеш горе-долу да живееш тук в Англия. Да не разчитат много-много на такива прекалено красиви обещания, че ние ще ви намерим работа и особено това, което се случва в България, да дават 500 паунда с, и те ще някой им обещава да работа, жилище, още не знам какви квалификации. Прекалено красиво звучи, обаче на вие просто ще си изгубите парите и никой няма нещо да ви направи. Нормално си идвате тук с помощта на приятели, семейства и така нататък, роднини.
започвате да живеете тук, кандидатствате се примерно за National Insurance, после вече се преценявате, ако вие сте в строителството и искате да сте self-employed, може да се регистрирате за данъчен номер, който се казва UTR, Unique Taxpayer Reference. Ако вече започвате като employed, няма никакъв проблем, давате писмото за, на работодателя за National Insurance и се започвате да си работите. Ясно, благодаря за тези съвети. Отново да напомним, че да внимават всеки един, когато... Да, точно това е проблема, защото има и фирми еднодневки, може би това, което явно се случи, това, което чух по във вестника и по новините. Аз лично не бих се доверила абсолютно на никого от улицата. Другото, безработицата е голяма, дори англичани могат да се намерят работа. Ако някой ви обещава, че ще намери толкова лесно на вас и вие не знаете английски, пак трябва да се замислите защо някой друг не е успял. Не, мисля, че при англичаните е малко различно, защото те няма да се хванат за работа, която... Да, но пък има поляци, има поляци, има други нации, които са от по-доста... Винаги има работа, въпросът е просто да не се доверявате сляпо на всички обещания. Но знам много хора, които идват тук сега, който иска да работи, той винаги ще намери работа. Да, благодарим. Спирам
makeup? Want to spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call, become an independent Avon representative and be part of our team. Екип на BG7 TV се намира на Richard Daley Plaza в даунтаун Чикаго. Тук след броени минути ще започне официалната церемония по издигането на българския флаг по повод 136 годишната от освобождението на България. Господин генерален консул, как се чувствате днес, минути преди началото на официалната церемония за издигането на българския флаг в центъра на Чикаго? Как се чувствам? Това е нещо, което не може да се опише. Центъра на Чикаго, в сърцето на Средния Запад, в Америка, да слушаме националния химн, да издигаме знамето на този огромен пилон, това е неописуемо чувство. Точно както Леко е казал, няма как да се опише, трябва да се види и да се почувства. Днес е толкова студено и почивен ден и все пак българите са тук. Това е похвално, наистина похвално и най-вече деца, толкова много деца. Трета година подред се събираме на открито и продължава да има ентусиазъм. Тази година беше още по-лошо времето и въпреки всичко пак има хора. Мисля, че това е България в нас. Ние сме България и всички тези хора са България. Какво означава за вас официалната церемония по издигането на българския флаг в даунтаун Чикаго? Това е едно уважение към самите българи. Почитане на паметта на всички, които са загинали, за да може ние да говорим български, да бъдем свободни. Днеска е толкова студено и е почивен ден и вие все пак сте тука. Да, така е. Но хората, които са дали живота си за нашата свобода, предполагам, че на още по-минусови температури са били. Така че мисля, че няма никакво значение температурата. Какво означава за вас официалната церемония по издигането на българския флаг в центъра на Чикаго? Ние сме българи. Да ви кажа, много се вълнувам. От 3 години съм в Чикаго, в Америка. И за мен днес е много важна дата. Вълнувам се, защото съм българка. Защото каквото и където и да сме, ние оставаме българи и едно такова събитие в голямото Чикаго да бъде отбелязано, мисля, че наистина е много. Ти как се чувстваш днес по време на официалната церемония на издигането на българския флаг? Че България е
държава, която няма да се забрави. И се чувствам, че е добре, че се събират българите в Чикаго да празнуват български празник. И се чувствам... Да, готово. Ти българка? Да. Изключително развълнувана. Очаквам в някои от следващите години този площад да е пълен и да е залят с български знамена. Съжалявам, че времето е толкова студено и някои от желаещите да присъстват се отказаха, но съм сигурна, че те празнуват по-своему днес. Независимо, че днес е толкова студено и почивен ден, вие сте тук. О, задължително, да. Винаги бих дошла, щом има транспорт, разбира се, в смисъл, щом е проходимо, винаги бих присъствала. Лозар Лунчилов, BG7 TV, Downtown Chicago. Училище знание, българското училище знание. Заповядайте, Ана и Самуил, на сцената. Thank you.
какъв е той да е тритон. И понеже все пак трябва да им покажем нещо стойностно, нещо перспективно. И затова те са решили да направят в Америка той е тритон и да им разкажеш ти играта. Нали? Кой души ти е страхотни? Баба. Ти откъде знаеш? Казаха ми. Кой ме мачи ти? Кажи, Ани, кой? Баба. Баба! Добре, хайде. Накрая пак ще изпеем заедно една песен. А сега, ако искате, можете да слезете в залата и да ни гледате. И да чуете другите песни, които ще ги научите и те. Първи ще се появят на сцената уникалния фолклорен ансамбъл Балкански игри, които ще изпълнят за всички вас Лудо Копано и Шопска ръченица. Моля за вашите аплодисменти.